И здравейте на всички, аз съм Локерве и това е трети епизод в моя survival. И днес, както виждате, направил съм Enchanting Table, направил съм портал, който ще се плава пред вашето време заедно. Кокошки, крави, прасета, които търсих повече от един час и половина сигурно, особено прасетата, докато ги довлеча до тук, бяха нататък много далече. Крави от там и кокошки от там, мисля, че. Тук направих един лек път до тук до Шугаркейна. И сега първият енчант ще го направим пред вас на кирката. Видях, че е Efficiency 4, брагата също, но искам първо на кирката да видим. Трябва ни Fortune тройка, за да вземем има ни диаманти. И не, нямаме толкова късмет. Няма нищо. Ще да вземем диамантите все пак, защото има на 3 места съм си отбелязал диаманти и искам да ги вземам пред вас. Тая кирка не е една от най-хубавите, но какво да се прави? Колкото толкова. Не, къде бяха насам, може би, дайте ви. И те са 8. Супер. Опа, какво направихме тук? Малко мискликове. Второ ще го взема и него. Взех всички, но да. Така, нека вземем и тоя. Другите диаманти къде бяха сега? Да се сетим насам. Или не? Да мисля, че бяха насам. Да, ето тук. Ай, тук 8. Ужас. Това ако беше Fortune, ще вземем много диаманти. И на трето място има диаманти, не помня къде са. Тук, да, ето и. Ето и тук. 7. Нямаме късмет. Лошо. Пак 23 диаманта, добре. Така. Нека се приберем и да ходим до Недъра. Да разгледаме около нас има ли Fortress, мало. Доста готин да видим. Да погледаме още малко тук. Не, няма какво да гледам. Просто се прибирам. Така. Сам. Ще в Недъра да дигнаме може би 300 лева или 33, за да си взема да енчант на друга кирка. Да нямам никъде пръчки. Ще си направя тук. Правим това. Меч. И какво друго? Мисля, че това ще е. Не сме имали брадва. Фак. Добре, нищо. Тези неща къде ги оставям? Добре. Отидем в Недъра и се върнем. Това ще го... И така, нека да палим Недър портал. Не чакайте да видим първо какво ще ни се падне. Извинете, но за секунда се налага да паузирам клипа. Чао, след секунда се връщам. И да, здравейте, отново сме тук. Имаше малък проблем и нека да влизам. Не, трябваше първо да видим какво ще се падне. Efficiency 4, Smite 4, Efficiency 4. Значи може би пак ще енчантнем.
Да, ще е енчантна кирка. И нека влизаме. Зарежда, бе. О май гад. Какво става тук? Найс. Вижте там какво има. Браво. Май ми лагва. Опа, извинете, ако сте чули музика, но някаква кламина тук с... Той гастиер не мога да го убия. Факни. По-добре да бягаме. Да, не е лошо си запишем координатите. 12, 35. 80, 35, е така. Нека набързо да изфармиме... Хубаво да изфармим бързо кварц за XP. Хубаво е, защото адски близо до нас има Nether Fortress, което е доста хубаво. И... Майко, чай сега умрях. Фак. Чакайте да дойдем тук. Фак. Умряхме с 28 левел. Това не беше много хубаво. Фака на лава. Смотана. Да носи. What the fuck? Така. Всичко ли ни е тук? Не. Къде са другите неща? Запалката. Добре. Брадват. А мечът? Ето. Мисля, че всичко е тук. Тая лава... Добре, нищо. Ще пофармиме. Той се дига бързо левела. Хоп. Искам в коментарите да напишете, искате ли да снимам на The Binding of Isaac. Имам неофициалната игра. Изтеглих се от Замунда. Но като събера пари, мисля да се купа или да си... Кажете кое да направя, събера пари да си купа The Binding of Isaac или да събера пари и да си купа ключове за CSGO и да направя CSGO Opening. Напишете долу в коментарите кое избирате и аз ще преценя за кое да събера пари и колко. Защото Binding of Isaac мисля, че струва 15 евро, нещо такова. Ключовете за 15 евро може би ще си взема около 7, 6-7 някъде, не знам. И да. Напишете в коментарите, нали, кое избирате. Така, тук трябва да намерим още доста кварц. Лошо. А не ми се паузира пак клипа. Заради тъпата лава. Малко вече не знам на къде трябва да ходя, за да си към портала, нали си записах координатите, да. Нищо ми лагва, или може би интернетът, не знам. Да. Добре, тук има доста кварц, ще го вземем. Да, бързо ще качим левел. Че там някъде трябва да мира. Добре, се тази ще го намеря. Ако трябва ще паузирам клипа и ще го намеря, но няма да се изгубим. Така. Ако бях с Fortune Torek, ще да е много яко. И за диамантите, и тук за кварца.
Ох, ако не бях умрял, ще да е много найс. Щеше да енчантам две неща. Тук и да бях пуснал вода, нямаше да мога да се изгаса, защото в недър вода, както знаете, не може да се пуска. И да, това е много лошо. Няма слизам зония там. Тук около мен е пълно с кварц. Това ще го махнем. Вече сме 20 лева. Тук има доста. Да, около нас между другото има някакви много голстон, което е найс. За горе-долу нещата, които съм обмислил да си правя. Тук си разкопаем да внимавам, защото сега тук ако умрем, право се отказвам. Добре, тук минават само факани коли, извинявам се ако чувате, но няма как. Не чакайте, пуснем това, че ако умрем да мога видим координатите. Искам да снимам на UHC, но предполагам, че повечето от вас знаят какво е на UHC-то. Но няма хубав сървър, в който да снимам на UHC и няма хора. По-точно. Hypixel не ми се играе. UHC доста е тъпо там. UHC-то. Тук внимаваме да се не запалим. Лагна ми. Добре. Тук кварц наоколо има ли? Нека така 12, 80, 35. Не сме далече. Не сме. Близо сме. Но на мен ми трябва лево. Още малко и сме 30. Аз мисля да кача 33. Не лошо да хапне. Трябва да внимаваме да не падне, защото ходи шит направо. Добре са. Тук има още кварц. Охо, найс. Да, след като снимах втория клип, между другото, играх повече от, може би, 4 часа, за да направя всичко това. И адски бавно стана фарменето за Enchanting Table. Обикалях доста далече, ходих от моята база, за да намеря други крави, за да ги избия, да взема кожата. Обикалях също така. Ето го портал. Найс. До нас има хубави баями и сериозно мислям това да се преместя, но ще стане адски трудно преместването, понеже доста трудно примерно за преместването на кравите и тия работи. И не знам. Ако преценя ще се преместа. Ето виж сега какво стане. Що не стана? Фак. Не става. В принцип трябва да падне целия санд. Да, 27 лева сме. Накъде да пообиколим, накъде... Майко мило. Тук не искам да гледам какво става просто. Добре, накъде видим за кварц? Там виждам. Ще направим една пътека тук. Няма гадна лава. Добре, тук има доста пари, браво.
Съжалявам, че се гледа само как се копае кварц, но няма смисъл да паузирам клипа, защото според мен става доста бързо, с кварц адски бързо се дига левел. И да. Левелите си ги фармат тук чрез кварц, докато се енчантна цели си направя хубавите ми брони, локове и така нататък. Нали всичко. Може би и резервни. Това ще е хубаво и силта, че и Fortune 3 се падне, което се падне от DT ще е хубаво, защото ако се падне силта, ще си обирам диамантите и когато намеря Fortune 3, ще си поставя си, нали си ги взема с Fortune. А ако взема Fortune, директно ще си ги купая. Трябва да запущам всички пътища, за да съм обиколил всичко. Ще запуша пътищата и ще си продължам надолу майнинга. И вече мисля да започна да събирам материали, да почвам къщата или не знам. Може би да. Ще почвам вече да правя честове и така нататък, да подреждам всичко. Защото сега всичко ми е разхвърлено, не знам кое къде седи, няма място в честовете и е малко като копчина. Тук има още кварц. Между другото, ако не съм ви благодарил, искам изключително много да ви благодаря за 500-те сабскрайбъра. Това е много голям плюс. Адски бързо качих 500 сабскрайбъра. Пак искам изключително много да ви благодаря за всичко това, което правите, за вниманието, което обръщате на моите клипове, за харесванията, които правите, за коментарите, за всичко. Благодаря ви много. 500 сабскрайбъра по принцип не са малко. И аз, както казах, доста бързо ги качих. Лошо, защото сега, както казах в предния епизод, не мога да снимам толкова редовно, защото си имам работа, заед съм. Сега тия дни тук съм малко по-свободен и правя някой клип. Или ако го снимам, аз не мога примерно някой път на същия ден да го кача. Ако примерно го снимам днес, може би утре ще го кача или други ден. Не всеки път успявам на същия ден да го снимам и да го рендърна, да го обработвам и да го кача. И да, малко е лошо, но все пак не ви оставям без клипове. А, 32 лева сме, сега ще го качим. Ще дигнем 33, направо да енчантнем. Два пъти наведнъж. Така. Тук насам няма нищо интересно. Тук има още малко кварц. Нека го вземем. Ще качим 3 стори на половината горе-долу. Да. Между другото, вчера опитах да стримвам, но процесорът ми не е чак толкова мощен и картите също, за да успея да снимам, да стримвам. В смисъл, аз успявам да го пусна да стримвам, но може би вие като го гледате ще ви лагва и не мисля, че има смисъл. Ако може да стримам, ще е доста хубаво. Всеки ден може би щях да стримвам. Примерно лига на CSGO. И ще да е доста яко. Макар и да не приказвам, само да слушам музика, нали, да се гледа, пак ще да е найс. Не съм опитал да намаля, нали, всичко настройки и така нататък, но няма смисъл да го правя, защото си ми това на компютъра и може да изгори. И да, дигнахме 33 левел. Нека да ходим да енчантваме и може би да спираме клипа. Малко скучен, но ако не бях умрял, нямаше да е така. Ще ждем сигурно да покупаем или да започнем къщата. Не, аз нямах материали. И сега не знам малко на къде съм. Насам сме, сетих се. Да, насам сме. Така. Сам. Запомнили сме си пътя, махаме от това, нека да хапнем. Това е от тук,
Тия гъби не ни трябват. Това не трябва. Запазим един стат. 3-4. Така, нека ги направим на блокове да ни вземат по-малко място. Това ще го хвърлим на 2, 4, така. Майко мила, как щеше на мен. Добре, нека ходим да енчантваме. Така. Трябва да позакрия тук малко недъра, както и тук. Упс, тук. Така, вземем това, вземем това. От тук това и това. Първо се разбрахме кирката. Yes! Найс! Меча е хубав. Може би ще е меча. Да, меча. И сега... страхотно. Да, нека се дадем... Efficiency 5 Fortune 3. Найс. Следващия път ще енчантнем брадва. Така. Да, причастно с това да е закрито. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате. Чао, чао!